Господин Телкийски, вече не работите в школата на Левски, но пък от 99-та година сте в синия клуб. Много години сте бил там. Какво ви е мнението за представянето през този сезон, изобщо през последните години на отбора, на мъжкият тим? Еми както последните около 8 години си лъкатушиме и така нямаме кой знае явно какви претенции за да изместиме Лудогорец от върха, което според мен на този етап трудно ще се случи. Какво трябва да стане, за да се пребори Левски с хегемон като Лудогорец, който вече е с 6-то поредна титла? Ами вижте, ние сме цели на изказванията, на речите. Аз малко се разграничавам от това доста дълги години. Според мен така гръмки изявления, изказвания не дам, нито упреквам някой. Има хора, които в момента са, нали, директори, собственици, които управляват клуба, така че най-добре тях да попитат каква е визията за клуба, но това, което виждаме, не е тайна за и за всички привърженици на Левски, че трудно ще успеем да се пребориме следвата, която са дигнали Лудогорец. През последните дни стана модерно много бивши футболисти на Левски да критикуват Николай Митов, новия треньор на Левски. Той бе сменен с Елин Топозаков. Виждате ли някаква промяна въобще от цялата тази смяна на треньорите? Не, това са... пак казвам това... Какво да го критикуваме човека? Явно всички до сега се опитват. Аз пак казвам, не критикувам никой. Явно всички се опитват да работят за развитието и за доброто на Левски. Обаче нещата по една или друга причина не се получават. Пак казах, ние ако работим на парче и всеки 6 месеца имаме друга визия как да се изгражда отбора, трудно ще се получи. Нямаме ли визия, нямаме ли план за отбора как да се изгради за години напред, да може да догоним отгоре, трудно ще станат нещата. Не много хора си решават да напуснат Левски, вие сте обаче един от тях. Защо решихте да напуснете синята школа в края на миналата година? Каква е причината? Случиха се някои неща, които не са ми по вкуса и пак казах, аз обичам да казвам на хората в очите какво мисля и ако има някакъв проблем или някои мои виждания, които искам да ги споделя, казвам в очите не. И просто случиха някои неща и реших да напусна клуба. Неща, които не са ми по вкуса, все пак не може да правя компромиси с себе си, само и само да съм в Левски, даже и в школата говоря. Нали? Нормално е, всеки човек има достоинство, всеки човек уважава себе си, както съм аз. Но явно хора, които така обичат да си изразяват мнението, да казват това, което мислят, а не да се угодят на някой, явно все още в държавата са неудобни. Бихте ли се върнал в Левски при това ръководство или може би при друго ръководство ще го сторите, ако бъдете там? Винаги се чувствам в Левски, даже и да не съм там, така че това дали съм там или не съм там, или съм на стадиона, това абсолютно няма никакво значение. Пак казвам, не съм от хората, които като си тръгнат, даже като футболист не съм го правил, да се нахвърлят срещу еди кой си, срещу нали, нещо, ако не ти харесва в дадена ситуация, ставаш и се тръгваш. По принцип трябва да се постъпва мъжки и да се... Това е поне моето мислене и моят начин. Преди годините е било така. Преди години школата на Левски бе доминант в почти всички възрасти в България, ставаше шампион. Обаче през този сезон и воденият от вас отбор и по-малките набори не правят това представане, на което бяхме свикнали да ги виждаме. Каква е причината според вас? Според мен са вложенията, които трябва да се направят в школата, за да догони като вложение. Пак го давам за пример догоре, защото видяхте каква база откриха, какви средства се влагат, какво се строи там, докато при нас в тази насока нищо не се прави. Това е, трябва да се почне от най-низкото ниво, да изградим структурата, която ще радва всички лескари, нали, в България. И школата, и първи отбор. Много от кадърните деца в синята школа бяха, както и в школата на ЦСКА София, бяха привлечени в Лудогорец. Именно по-добрите условия ли ги привличат децата? Нормално, явно по-добри условия. Нямам представа. Но това, което е било едно време, нали, да дойдеш в Левски само заради името, вече не се случва, защото
явно и хора, и родители, и деца търсят по-добри условия, което е нормално. Не може да упрекваме децата, че иска да има по-добри условия за развитие. Така че му се обърне повече внимание. Въпреки че Левски наистина преди време беше доминант в детско-юношески футбол, обаче малко от тези футболисти успяха да се наложат в Левски чрез първи отбор на Левски. От повечето си потърсиха на друго място развитието. Защо се получаваше така, че сините юноши не можаха да се наложат в своя роден клуб? Ами това с налагането на юношите не е само вина на треньори, на ръководство или на... Вината е да... Като цяло, първо детето трябва да покаже, че има развитие, че иска да се развива. Клубът трябва да направи, според мен, това, което не го правим, клубът почти не влага никакви средства, като види в някое дете талант и да го развие, както казват Барселона, че са изградили Шави и Иньеста, те са ги видяли от малки. Те казаха, ние ги изградихме като футболисти, ние това нещо не го правим. Ако видим от някое дете, че има изключителен талант, обаче му липсва нещо, би трябвало да се опитаме да вложим средства, даже витамини, даже неща, които трябва повече да клуба да направи за даден футболист, както знаете и с Меси и случай. А ние просто викаме, да, той е добър, но е нисичък, да, този е добър, но е слабичък и абсолютно нищо не се прави да се развие това дете. Вие лично в личен план имате ли някакви планове за завръщане в футбол и къде ще стане това? Еми футбол е плащо нещо, както кажете, че за сега нещо, за сега просто си почивам. Ако има смисъл, не съм се отдалечил толкова от футбола, че не знам какво се случва в футбола и така опитвам се да следя нещата, които се случват в спорта, така че сега нещо да ви кажа, само мога да ви изложа нещо. Ако има, така имам някои виждания, но при всички положения ми условия. Условия, които ще поставя, ако отида някъде на работа, няма да е просто, защото са те повикали от някъде и са решили, че ще я дадат шанс или там не знам си какво да работиш. В принцип трябва човек да има условия и мисля, че това е пътя да има някаква конкуренция даже и на тези постове, които са доста ветровити. Какво е вашето желание? Да продължите в детско юношески футбол или вече да постепенно да се наложите в мъжки футбол, като треньор в мъжки футбол? Ами бих искал да се занимавам с мъжки футбол общо взето, но това са някакви, пак ви казах, някакви в сферата на нещата, които още не знам дали ще се случат, така че за сега може пък да не се занимаваме с футбол. В смисъл не е задължително човек да се занимава с футбол, така че. Добре.